Госпожо, как се казвате ви? Пръвка Иванова Икова. Откъде сте? Град Етрополе. Преглеждал съм ви преди 4-5 години ли беше? Преди 1 година. Преди 1 година. Да. Какво лекувахме тогава? Камъни в жлъчката. Знаехте ли, че имате камъни в жлъчката? Не. Тук ги открихте. Да. Колко камъни изкарахте? Много. Не съм ги броила, но може би 2 шепи да е. 2 шепи камъни. По-едри, по-ситни. Зелени. Зелени камъни. Да. Добре. От кога имате проблеми с кръка? Сега, за да дойда, имам 2-3 месеца. Се усилиха, те не можеше да се спи в последно време вече. Биха ти инжекции, ходи, приправачи. Да, и в момента съм на инжекции, приправача, ходих, обаче помощ няма. Какво стана сега тук? В момента спреха бодежите в пръстите, в петата, стегнатостта, която е между коляното и надолу на петата, и болките горе в таза. Изчезнах. Да. Чувстваш се по-добре? Много. Много повече. Много по-добре. Ами аз много ти благодаря за този запис. И аз ви благодаря много за помощта, която ми оказахте и то в почивен ден.